Здравейте, гледате Лице в лице. Ако искате, оценете възможността ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България отново да започнат преговори. А как изглеждат отстрани тези драматични обрати, ще разберем първо от Корнелия Нинова, която е лидер на БСП. Но във втората част на предаването ще видим какво мисли Лена Бориславова от Продължаваме промяната. Здравейте, госпожо Нинова. Добре. Нека сега да видим отвън как изглеждат тези драматични обрати. Ние сме малко вътре, защото вие сме в парламента, да. И всеки ден сме сред... Още по-вътре си, защото сте управлявали с Продължаваме промяната, но това е следващия ми въпрос. Много различна, да, ситуация и резултати. Те ви попитам и за това, изглежда, но сега кажете като агония. Има 5 думи, според мен, които казват всичко за тази ситуация. Това е страх, алчност, предателство, безотговорност и агония. Едната част от сглобката, Борисов, се страхува. От какво от възмездие. Това ви да говорите, да. Няколко пъти за това? Какво? От възмездие, от търсене на отговорност. Кой ще му иска отговорност? От такава промяна в съдебната система, която ще размрази Барселона гей, чекмеджетата му и така нататък. Това е единствената му движеща. И желанието да оцелее в политиката и да не му се търси отговорност. Извинете, казвате, че ако той е във властта, това няма да му се случи. Не, ако участва в начина на взимане на решения за ВСС, за главен прокурор, за регулатори, тези органи, които трябва да търсят отговорност. Това иска правителството, това е вашата логика. За това водят тези преговори. Дали иска правителство е друг въпрос. Но поне имитират преговори. Втората дума е алчност за нас, защото ПП и ДБ се заслепиха от алчност пък за власт. Сега, веднага, всичко да вземат регулатори, съдебна система. Третата е предателство. И двете групи предадоха избирателите си, на които обещаваха, че никога няма да се съберат и ще се борят една срещу друга. Четвъртата е безотговорност. Твърдя, че няма едно отговорно към националния интерес на България и към народа решение, взето за тези 9 месеца. Едно няма. И това наистина на пето място изглежда като агония и е агония. Ако виждате всеки ден в какво се превръща и парламента, и България, всеки ден оставане на тази сглобка на власт ще задълбочава тази агония. И казвам ви наистина, толкова неща съм видяла в политиката, толкова битки съм изнесла и съм им минали през главата. Такова чудо не съм виждала. В смисъл, такава загуба на човешко достоинство, на политически морал. Кой загуби човешко достоинство според вас? Ми двете страни, които се молят една на друга. Нали, първо се арестуваха, обещаваха, събраха се, прегърнаха се, уж промяна и мафия заедно. Това унижение, постоянно обиди един спрямо друг, вече стигнаха до лични неща. Вадене на разговори помежду им грозни. Кой чупил стъкла, кой чупил бутилки. Това е наистина загуба на човешко достоинство и на политически морал, защото в политиката сме временно. Обаче оставаш човек и трябва да живееш с достоинство в този живот. Добре, вие казвате избори, избори, избори многократно и когато ми гостувате в парламента. Госпожо Нинова, вие сте политик с биография. Наистина ли смятате, че новите избори ще донесат онова чудо на излекуването, че ще се създаде едно морално правителство, правителство без алчност, правителство на съмишленици? Признайте сега, това ли очаквате след изборите? Такава конфигурация, която ще доведе до чудото. Не чудо, но нещо различно от това, което виждаме сега. Повтарянето постоянно, че изборите няма да променят нищо, е грешка. Голяма грешка, защото по този начин отричаме правото на хората да се произнасят. Отричаме изборите, дайте да ги зачеркнем и да управляваме с декрети или там по някакъв друг начин. Избори трябва да им. Аз съм убедена, че резултата няма да е същия. Въпреки тези социологии, които се появяват. Няма как хората, които заложиха на промяната 20-та година на протестите, да не са разочаровани от това предателство. Няма как хората, които са подкрепили ГЕРБ, да не са разочаровани от това, че Борисов жертва партията си, жертва Мария Габриел, жертва тези дами, които преговаряха. Всичко в името на личното си оцеляване. И там има недоволство. Сигурна съм, че знаете, че и в ГЕРБ има недоволство. Допускам, няма как това да не се отрази на тази коалиция сама по себе си е странна. Но вие много добре знаете, че на ГЕРБ електорат е много по-лоялен към лидера му, към лидера на партията си, към Борисов. Те смятат, че общо взето Борисов прави най-доброто. И той го е преценил. Да, ще има загуба за ППДБ, това е безспорно. И за ГЕРБ ще има, сигурно. И в същото време се надявам, че все пак за толкова години хората ще оценят и нас.
БСП. Аз за вас ще попитам специално. Че останахме единствената партия, която през тези години не се прегърна с мафията. И останахме на линията борба с дълбоката държава и с задкулисието. Каквото и да ни коста. Говорим за БСП, искам да ви попитам, тъй като ви управлявахте с Продължаваме промяната. Точно. Кажете, какъв партньор е Продължаваме промяната? Защото сега чуваме упреците от ГЕРБ, чуваме техните оправдания, пък техните упреци към ГЕРБ. Разкажете от ваша гледна точка, предвидим, поносим партньор ли е Продължаваме промяната? Чакайте да измисля най-подходящата дума. Сложен партньор. Но хубаво, че ме питате това, защото можем да направим сравнението. Когато управлявахме с ПП и ДБ, сигурна съм, че не помните нито един такъв скандал, като това, което виждате сега. Делене на постове, замеряне с епитети, обиди, боричкане за власт. Там нямаше такова нещо. Е, имаше един случай с Тагарев. Който да. Да. Там казахме, Борисов скоро го припомни, когато Нинова удари по масата и Тагарев отпадна. Там категорично казах на Кирил Петков. Една вечер късно дойде на Позитано. Предложиш ли Тагарев, пада правителството. Но не като Борисов. Защото при Борисов думата е евтина. Неговата дума е евтина, тя не тежи. Сутрин казва едно, на обяд друго, вечерта трето. Кирил не се съмняваше в моята дума. Дори и сега, като се срещаме и си говорим, и той каза, при вас знаех. Кажеш ли да, значи да. Кажеш ли не, изобщо няма смисъл да опитваме да правим каквото и да е. И не е чупил чаши, вази, не. Стъкла пред вас? Е, това оставаш. Докато сега, той не може да вярва на Борисов. Там мнението се сменя на ден по три пъти. Но тогава ние спряхме Тагарев. И ето, дойде време всички да оценят, че този човек е вреден за България. Но да ви питам, защо го водили сме? Другата по-съществена разлика е. В хайде скандали нямаше такива скандали. В политиките и в резултатите. Тогава приключихме годината с дефицит по-нисък от 3%. Бяхме на първо място в Европа по индустриално производство. И направихме най-мащабната социална програма в най-тежката COVID-криза, война и енергийна криза. 20 милиарда лева стигнаха от бебето до възрастните хора. Да сравним резултат и бяхме горе-долу същия период, 7 месеца, даже по-малък период от този, който те сега управляват. Та това е разликата. И това е показателно, когато БСП участва във властта, какъв коректив може да бъдем. Да изглеждаме сериозно, и да има резултати от работа. Тоест, вие говорите за вашата роля, но аз ви питам за Продължаваме промяната. Сложни са. Бихте ли управлявали... Ето така ще попитам. Бихте ли управлявали отново с Продължаваме промяната? Не ме питай за това. Всичко зависи от резултатите от изборите. Не бива предварително да се казва, ще управляваме с ППДБ. За тях нямате отговор. Не, да? Категорично не. С ГЕРБ? Не, след с ГЕРБ пък сме категорични. Ние сме единствената партия в политиката, която не се е прегърнала с ГЕРБ. И докато аз съм председател... Преследващ мандат, преследващ парламент? Докато аз съм председател, ГЕРБ няма да вземе БСП, така както взе десетки партии в политическата история на България и ги унищожи. Патриоти, АБВ-та, РЗС-та, Воля, сега ПП и ДБ унищожава Борисов. Само БСП му се опря. И няма да му се получи с БСП. Добре, да допуснем, че не се разберат, защото има вероятност да не се разберат с първия мандат. С втория също е възможно да не се разберат ГЕРБ и Продължаваме промяната и Демократична България. Ако президента, по логиката, по която до сега връчваше третия мандат, ви го връчи на вас, как ще постъпите? Няма смисъл. Този парламент е изчерпан и според нас в този парламент не може да има трайно мнозинство с... така смислена задача и програма за България и за хората. Казвате ли сега на президента Радев, ако се стигне до трети мандат, не ни го връчвайте? Ние го казахме и на срещата при него. Смятаме, че този парламент е изчерпан и на когото и да даде третия мандат, той е обречен. Обречен е в тази ситуация, в която се намира парламент. И сега, как виждате вашите партньорства в бъдеще? Добре, ГЕРБ, никога ППДБ ще видим. Има ли друга политическа формация, ДПС, например, с която бихте могли да помислите, да общувате, да управлявате? Знам, че това е редовен въпрос преди избори на всички журналисти и отговорът е един и същи. Избори, резултати и тогава ще говорим. Сега, какви избори обаче очакват БСП? Защото в събота се организира отново един форум, мисля, че Бузлуджанци се казва, на който чух, че ще участват, не знам дали е вярно, но и Станишев, и Първанов, все лидери на БСП през годините. За пореден път, който смята, че вие управлявате зле БСП.
че вие водите към загуба след загуба. И освен това сте авторитарен лидер. Разбира се, цитирам по памет, но аз мисля, че не е греша съдържателно това, което казвам. Тоест има огромно недоволство срещу вашето лидерство. Е, чак пък огромно. Това са едни и същи 50 човека, които през всичките последни години целят едно и също. Твърдението, че съм авторитарен лидер, в момента, в който го произнесе някой от тях в студията, във всички телевизии, в които ходят, веднага пада. Защо? И е опроверган. В коя авторитарна партия всеки, който иска, ходи в телевизиите и се изразява каквото иска срещу ръководството, срещу партията, плюе. В коя авторитарна партия това ще се случи? Да сте чули това да се случва в ГЕРБ, в ДПС, въпреки че и там има напрежение. Значи това го махаме, защото е абсурдно. Те сами се опровергават. Те смятат, че се саморазправяте с цели партийни организации, госпожо Нинова, и в провинцията, и сега с градската ви организация в столицата. Тоест, вие по друг начин подхождате. Да. По-генерално. Добре. Да. Кажете го така. В по-голям мащаб. Аз ще кажа обратното. Единствената партия, в която всички решения се вземат само от колективните органи. Включително и за градска, и за всичко. 185 човека национален съвет, които идват от цялата страна, обсъждаме, гласува се с мнозинство, взима се решение, малцинството изпълнява. Така че тая тема с авторитаризма е абсолютна манипулация и дъвка. Друго е по-интересно. Вижте, че организаторите на това нещо са хората, които влязоха в сглобката в София. С ГЕРБ и с Продължаваме промяната, Демократична България. Ма с кого повече? Аз също не мога да ви разбера. Все сега на ГЕРБ ли помогнаха или на Продължаваме промяната, Демократична България? Столицата. Каква е вашата трактовка? Такива факири станаха в задкулисието, че в един ден го направиха и с двете. Сутринта одобриха председател на ППДБ, без да са необходими гласовете на БСП. След обяд се гушнаха с ГЕРБ и си разпределиха комисиите. Нали, това е висша форма на задкулисие, защото той е натрупано в столичния общински съвет. Може да се каже политическа дълновидност, опит да се управлява града. Разбира се. То беше блокаж. След като партията ти, националните ти органи години наред се борят с модела ГЕРБ, след като си обещал на хиляди софиянци да се бориш с модела ГЕРБ в София и с Фандъкова, да се прегърнеш с тях е така някакси много хубаво нещо. Дайте да не се шегуваме с тази работа. Но какво събира тези хора? Защото има една подписка върви. Какво прави впечатление? Гигантска манипулация. В тая подписка има хора, които не са членове на БСП. Има хора, които са... Може да обичат БСП и да им пука за БСП. И да искат да е по-добро БСП. Аха, и затова искат доставката на председателя. Има хора, които са общински съветници от друга партия. Има хора, които са членове на Националния съвет, но две години не са стъпвали за да си кажат мнението. Има хора, които са членове на Националния съвет, 4 години не са се изказали. Тоест, гигантска манипулация това. За да внуши на хората, винаги преди избори, тия хора се обединяват, за да съсипят БСП. Не да я подкрепят и да я вдигнат. Има обаче едно общо нещо между всички тези. Това е бизнес групата в БСП. Коя е тя? На която от самото начало, откакто съм председател, им казвам и до ден днешен, и докато съм председател. Няма да използвате партията за личното си облагодетелство. Няма да използвате името на партията за обществени поръчки, доставки на горива, вецове, хотели, заменки на гори и така нататък. Приключихме с бизнес модела в БСП преди няколко години. Освен това, да кажа на зрителите, БСП сме единствената демократична партия, в която председателя се избира от всеки един член на партията. Всеки член гласува кой да е председател. Събрали се 50 души. Искат оставката на Корнелия Нинова, са нищо. Само членовете на БСП решават кой да има председател. И им казвам на тези другари, в кавички, излъчете си кандидат за председател. Елате на есен на пряк избор пред партията. Явете се и социалистите, като ви изберат, оглавете БСП и правете каквото искате. До тогава обаче не пречете на БСП за това, което правим. И последно, ако имаме една минута... Имате минута, но искате... Вижте новините от днес. Той е показателно. Кой за какво се бори в този живот. БСП и парламентарната група от нас, новината днес е. Внесохме закон, с който да се отложи либерализацията на пазара на ток за семействата. Тоест да не им поскъпне тока с 20% от 1 юли. Това е нашата битка за хората. Вижте новината от тази групичка. Искаме да не допуснем Корнелия Нинова да има още един мандат за председател на партията. Е, кой за какво се бори в този живот? Ние за хората, те за поста. Ма вие ще сте ли кандидат отново? Ще го реша, като дойде време. Ще така, съм като решила. Слушам, сте го решили вече. Не съм още. Така, защото аз имам някакъв журналистически инстинкт да разпознавам, но няма да споря тях, сега с нещо, което зависи само от вас.
И на тях не се кандидатира човек сам. Трябва да тръгнат номинации от организациите и тогава да реши какво да прави. Ако имаш две номинации от 200 организации... А коя е бизнес групата в БСП, госпожо Нинова? Коя е бизнес групата в БСП? Вижте ги поименно. Отворете им имотните декларации. Вижте им данъчните декларации. Фирмите. Казвате тези хора, които са в тази подписка, са бизнес групата на БСП. Не всички. Организаторите и ръководителите са онези, които години наред използват БСП за бизнес с личен и сега искат отново пак за това. И между другото, този бизнес са го правили по време на управлението на ГЕРБ. Затова не случайно казах в нашия разговор. Докато аз съм председател, ГЕРБ няма да вземе БСП. И на Бойко Борисов го казвам. Не прави поредния опит да разбиваш БСП, да стимулираш вътрешна опозиция, за да я починиш. Просто няма да стане. Ние години наред, стотици хора, хиляди хора върват след нас, за да променим модела ГЕРБ и сега накрая да се удавим в Дунава, няма да стане. Благодаря за този разговор. А след рекламите...